Венко Змейчаров, кинезитерапевт по професия и по душа. Мускулно-скелетна физиотерапия. В България ортопедия и травматология. Идвам по различно време на деня и това, което първо правя, е няколко танцови стъпки. Влизам, преобличам се, настроението обикновено е високо. Първата ми работа е да се видя с всички колеги, да ги поздравя и да ги подразня, че съм вече на работа. След това преглеждам графика, виждам кои пациенти ще работят днес. Правя си един план, как ще ни протече сесията. Те идват, разбиват плана на пух и прах и в крайна сметка правим възможно най-добрата импровизация. Когато успея да им дам правилните насоки и те вече не са зависими от мен и знаят какво, как да правят, за да се грижат за здравето си. Ние сме много голямо семейство, имаме много добра комуникация между всеки колега. Да, завиждам на 2-3 човека, но в крайна сметка ние сме един много сплотен екип. Правим си редовни събирания, на които дискутираме, обсъждаме какво се случва с